И в Пазарджик бе представена третата стихосбирка на Таня Бойчева «Полет». Полет на къде? Ами полет, първо може би полет в света на духовното. Да се извисим над всичко пошло, над на всичко, което ни спира да вярваме, да бъдем добри. Полет към по-доброто със сигурност. И може би така в много тесен аспект, един полет над нашата прекрасна родина, за да осъзнаем наистина какво имаме, за да я пазим и някакси по-отговорно да подхождаме към, особено с днешна дата, този отворен свят, на където ни гледат очите постоянно навън. Хубаво е да разберем, че ние имаме нещо много ценно тук в България, че сме българи, че корена ни е много важен и че камъка си тежи на мястото. Традициите, които все по-тенденциозно се загърбват, целенасочено или нецеленасочено, не знам, но в това забързано ежедневие. Така че полет навсякъде. Кой на където има нужда? Освен със своето собствено творчество, Таня Бойчева споделя слава и с именития си съпруг Илия Ангелов. Но на 60-та му годишнина, така на сцената на зала 1 на НДК, казах, че не е лесно да си на музикант жена, да живееш с неговите откровения, със страха, че някъде е скрил ключ от чужда стая в някой джоб. И така си бях изредила няколко негови песнички и в крайна сметка той е един прекрасен човек преди всичко. Не е тайна, че аз, когато се запознахме, не знаех кой е Илия Ангелов. Господ го беше скрил от мен, от което много ме беше срам. Но той много се зарадва, като разбра, защото това означаваше, че аз харесвам човека в него. Естествено, като изпълнител, без коментар, той е невероятен глас, невероятен изпълнител и това му е мисията в живота, да проповядва българското с музиката си, защото в нея наистина звучи много българска нотка. Не само, че са на български, нали, песните. Някак си страхотни са текстовете, са винаги на много добри текстописци. Но той така ще си остане като емблема за българска музика. Стихове на Таня звучат и като хубави български песни, а понякога тя излиза на сцената с Илия Ангелов, за да попеят заедно. Споделеност във всички части от техния семейен живот. Да те отбия, не беше лесно.